Здравейте всички, които ме гледате, аз съм KrokiBG и днес играем Minecraft Nethercraft и реших да направя нов мод, защото стария не ми кефеше, той ще се казва KrokiBG. Така. На survival bonus chat. Сега ще така. И създаваме. Та сега моля ме чуете малко по-хубаво, тъй като ми купиха микрофон. И сега ще се чувам по-хубаво. Естествено. И имам нова геймърска мишка. Доста скъпичка и не за мен. Не знам дали е скъпа. Скоро ще направя ревю на нея и ще кажа колко е цената. Така изчаквам да заредим урода. И когато зареди се връща. Така, защото много урода зареди. Не знам къде се намерам. Да. Вече знам. Извинявам, че има лак. Чакайте. Където му бонус честа там. Точно до някакво тъпо дърво. Така има дървета. Стига е. Така. Достигане на положение Getting Gold. Браво. Казвам се от това, че има, ако има лак. Остава кокошка. Такива, нали? Така. Да отречем тя дървета. Така малко ме боли гърлото. И ако може да ме извините, но кашлям малко. Защото не кашлям. Боли ме гърлото. О, каква пещеричка, мога да живея вътре. Хе-хе-хе. Така. Заберем и това дърво. И стига толкова. И като ще го преработя. И чакайте. Защото така е това. Така. И ще му това ще направя върбенч и прачки. Така. Така. Сега ще намерим някъде, където ще направим къщичка. Ми се иска да спра къща в тази пещера. Ще намеря някакво хубаво място. Общо съжалявам, ако има лак. Направя съм го възможно. Най-малко да има лак. Ще събера и от това, за да може да направя някакви яки работи с това дърво. Та, ако дишам в микрофона, съжалявам, просто това ми е първи опит
опит с този микрофон. Не зная български, дами и господа. Така, ще тръгна нататък. Не, това е престолът, аз викам. Тук с нови магични мои се движа Там има нещо. Трябва да намеря овце. Залего. Така, айде, няма ли овце? Има само дърти кокошки. Не мога да намеря... Точно някъде ще направя къща поне. Съм момиченце, което ходи из гората на страна в газа. Та-ра-та-та. Я тук има някакво. Тук не тук. Като не меря виж къде се намеря къща, ще се върна. Така, защото... Ето тук някъде ще направя къща и намерих овце. Ето тук ще ми бъде мината. Ето има овце. Да, тук някъде ще ми бъде къщата. Тук ще ми мината. Трябва само малко да поразчистя тук. Ще се направя, нали, малка първоначална къща и ще слушам този епизод. Направо ще отида за овцете. Тук има кола, идеално. Таман. Че ми трябваше. Копай. Като убия овцете и като изкопая този кол, се връщам. Здравейте отново, изкопая го. Кола. Тук да се бъгна май. Така. Ето тук. Ето тук. Накъдето ми сочи мишката. Ето. Ето тук някъде. Направя къща. Почвам. Ето тук ми почва къщата. Един блок напред и почвам на 2. Ето вече ще сложа на факове тук. Да ми свети хубаво. Така. И това са първоначална къща.